Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. България твърдо е решила да модернизира военновъздушните си сили, а изборът за това е многоцелевият изтребител F-16 Block 70. В своето намерение правителството среща известни затруднения, сред които е и президентското вето върху закона за ратифициране на договор с американската страна. Нашата цел обаче не е да политизираме темата, а и очакванията са, че до края на седмицата ветото ще бъде преодоляно. Затова тази вечер ще говорим за модернизацията на военновъздушните сили по същество, а гост в студиото е доктор Ивайло Иванов, преподавател в Военната академия Георги Раковски. Останете с нас. Казвам добър вечер на доктор Ивайло Иванов. Добър вечер. Благодаря ви, че приехте нашата покана, за да ни гостувате тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал, доктор Иванов. Благодаря нека за поканата. Нека започнем с това. Какво е основното, което трябва да се съблюдава при избор на нов тип изтребител? Разбира се, техническите характеристики на това, което се купува, винаги е важно, но когато се правят сделки с въоръжение, това е навсякъде по света, се гледат и геополитическите измерения на тази сделка. И това е причината, всъщност, определени страни, големи производители на оръжие да си имат така традиционни купувачи, да не се сменят лесно купувачите, нали, да се прехвърлят от една държава производител към друга държава производител, защото това след себе си не води просто до смяна на технологии, което, разбира се, само по себе си не е незначително, но това означава голяма промяна в външната политика на съответната страна, нали, кардинална. Да. Така че винаги това е свързано с геополитически избор и често пъти поради тази причина страните дори плащат повече пари за технологии, които може да не са най-доброто, което съществува на пазара, но геополитическата ориентация, гаранциите и връзките с страната производител, която страната купувач създава, се оценяват много повече. Нали, те не са материални, не са измерими, но са много по-важни, когато става въпрос за сигурността и отбраната. И тази гаранция в крайна сметка е, че тогава, когато евентуално ще ти се наложи да използваш това въоръжение и техника, което купуваш от страната производител, ще си сигурен, че тази страна ще продължи да го поддържа дори тогава, когато евентуално срещу страната производител, нали, може да бъде оказан натиск да не ти достави определени части, нали, което на практика ще остави твоята армия небоеспособна. Това, което казвате ли, всъщност е причината в момента да има подписани договори за около 70 на брой изтребителя точно от този тип F-16 Block 70 и да се очаква до края на годината те да нараснат до към 150. Определено, разбира се, когато говорим на Съединените американски щати, те са най-големия производител на и търговец на оръжие, вземайки един значителен дял от световния пазар. И от тази гледна точка, нали, възможностите за купуване на съвременно въоръжение, особено, нали, когато става въпрос за военновъздушните сили, и не само, нали, опциите са ограничени до няколко страни, но от тези няколко страни, само Съединените американски щати, нали, да кажем от големите държави, Русия и Китай, могат да дадат гаранции, че при всякакви условия са готови да доставят съответното въоръжение, техника и резервни части на страните, които са закупили от тях, нали, съответното въоръжение. Само да припомня, когато става въпрос за Грипен, че Грипен отпадна от конкурса, който Белгия организираше за избор на нов изтребител, който тя също иска да закупи, да спомени своите F-16. Именно поради една проста причина, белгийското правителство изпрати запитване до всички, които предлагаха своите самолети, с един така доста прост въпрос: готови ли са при всякакви условия да осигуряват необходимата поддръжка на самолетите, които, нали, са предоставили за участие в конкурса. И в резултат на това Швеция отговори, че не е готова. Тук контекста на въпроса, всъщност, нали, така се каже, между редовете беше записано един вид, нали, се четеше. В случай на конфликт с Русия, Швеция да. Готова ли е да поддържа самолетите Грипен? И Швеция отговори, че всъщност не може да даде такива гаранции, в резултат на което българското правителство каза: благодаря ви за отговора, но да. В резултат на това вие, нали, спират участието си в конкурса, нали, остават само останалите участници. А в този смисъл ли, ако аз се позова на примера, който вие давате с белгийския казус, в този смисъл ли, доктор Иванов, е важно техниката да бъде доставена от страна членка на Алианса, тъй като самия факт, че става дума за такава членка, носи гаранции именно за този тип поддръжка и в ситуации като тази, за която вие споменавате?
Разбира се, това е важно. Важно е също, разбира се, доколко масова е съответната техника. В това отношение, нали, А-16 безспорно е най-използваният самолет в рамките на НАТО. Изключително важно е, че нашите непосредствени съседи използват същия тип самолет, което в критични ситуации би могло, нали, да търсим възможност за бърза доставка на резервни части, примерно от тях, нали, и така нататък. Така че отделно това въпроса, нали, за съвместното обучение, съвместното придобиване, нали, понеже един такава въпрос е, който непрекъснато се поставя, нали, в публичното пространство за ограничения брой въоръжение, което закупуваме в сегашния момент, т.е. с първоначалното придобиване на самолета. Това е примерно възможност, която можем да използваме в бъдеще за това да закупим въоръжение последствие за тези самолети на по-ниска цена, групирайки се примерно с Румъния, с Турция, с Гърция, и закупувайки по-голям обем от производителя, не да получим по-ниска цена. Сега, тъй като така има и в държавните институции, и в самото общество някои така по-критични нагласи към този избор на F-16 Блок 70, нека да коментираме и този въпрос, тъй като вече отбелязахме, че все пак е от значение доставчика да бъде страна членка на Алианса, но пък такива страни също и Германия, и Франция. Все пак, какво е в по-голяма степен причината за да се предпочете една американска оферта? В случая, нали, когато чисто на, как да кажем, в ценово отношение, и самолета Торнадо, нали, който е съвместно производство на Германия още няколко страни, френския Мираж също са изключително добри, с изключително добри технически показатели, но тяхното обслужване и експлоатация е значително по-скъпа. Нали, тук вече чисто икономическия момент, нали, става доста трудно постижим за нас. Иначе, говорейки за Съединените американски щати, нали, за това, че членувайки в НАТО, ние така разчитаме в голяма степен, нали, и планираме отбраната си в рамките на НАТО, нали, като самостоятелно планиране срещу евентуалните заплахи, това е изключително важно, тъй като в крайна сметка, когато погледнете кой дава основния дял от военните способности, тук, нали, не говоря за бюджета, парите, нали, които президента Доналд Тръмп обича често пъти да изтъква, но на кого разчитаме чисто като военни способности и технологично отношение, това са Съединените американски щати. От тази гледна точка, разбира се, в някакъв смисъл е много по-добре, че всъщност вие се обвързвате с този, който е гръбнака на организацията, в крайна сметка Съединените американски щати, който доставя и предоставя и осигурява основните военни способности, най-критичните военни способности и така върховите технологии, ако щете, нали, по отношение на отбраната и сигурността. Какво мислите за тезата, тъй като и нея има, че след като Съединените щати така плащат най-голяма степен сметката за НАТО, е нормално и те в най-голяма степен да продават и оборудване на страните членки? Сега тук малко, нали, да излезем от риториката на президента Тръмп. Значи, всъщност, когато говорим за сметката в НАТО, всяка страна, нали, си плаща сметката чрез годишните бюджети. Знаете, всъщност има така наречения военен и цивилен бюджет. Едната сметка се плаща от Министерството на отбраната, другата част, нали, се плаща от Министерство на външните работи. И това е за издържането, наобщо казано, на командната структура на администрацията на НАТО. И от тази гледна точка, тук всеки си плащат. Нали. Това, за което, нали, обикновено си има в предвид, което Тръмп, макар и неправилно, непрекъснато поставя, е всъщност националните бюджети на страните членки, че всъщност Съединените американски щати, нали, имат значителен, то се дължи, разбира се, на базата на тяхната икономика и на това, че са все още глобална суперсила, огромен бюджет от гледна точка на нашите разбирания. Разбира се, от гледна точка на Съединените американски щати също така те виждат проблеми и дефицити, нали, с осигуряването на необходимите способности, които им трябват. И е свързано с това, че Съединените американски щати години наред харчат повече от 2% от брутния вътрешен продукт, докато европейските съюзници в резултат на края на студената война значително съкратиха разходите за отбрана и паднаха някои страни дори малко над 1%. Което, нали, като си има в предвид така нарастващото напрежение, което наблюдаваме последните няколко години въобще в глобален план от една страна, а от друга страна неимоверното увеличаване на цената на военната продукция в резултат, нали, на разработването и вървяването на супер нови технологии, означава всъщност, че с тези малки бюджети вие не можете да закупувате и дори да поддържате съществуващите необходими военни способности. От тази гледна точка Съединените американски щати далеч преди Доналд Тръмп, всъщност ако трябва да бъдем съвсем точни,
Още от 1999 година започнаха да призовават европейските съюзници в рамките на НАТО да увеличат бюджета си за отбрана. Европейските съюзници, въпреки че винаги така са заявявали желание да направят това, нали, да осигурят необходимото финансиране за при това договорените военни способности в рамките на НАТО и на общата отбрана, така оставаха тези заявления оставаха само на думи, не се реализираха на практика, което така малко или много започна да изнерви, образно казано, последващите американски администрации. Но те продължаваха, нали, да оказват този натиск доста по-тактично и тихо, докато президента Доналд Тръмп, нали, възприе съвсем друг подход. Нали, той съвсем публично, доста остро атакува европейските съюзници. Само един пример, между другото. Той да не дам. Е привърженик на политическата коректност, така че... Германия, която е най-голямата икономика в Европа, нали, някъде може би от 70-те години, всъщност за последно е харчила 2% от брутния си вътрешен продукт през 1993 година, нали, за да видите. След това постепенно разходите намаляват, за да с последното десетилетие да се движат някъде в рамките на около 1,3-1,4% от германския брутен вътрешен продукт. Имаше години, продукт, в които бяха 1,1, дори 1,1. Да, с колебания, но това е показателен пример, че най-голямата икономика, която трудно, нали, може да... Разбира се, всяка икономика си има своите проблеми, нали, в социалната сфера, в инфраструктура, така и нататък, но, нали, като най-богатата страна, нали, би трябвало да се очаква, че за нея е по-лесно да отдели 2% от брутния вътрешен продукт, но дори Германия, нали, след като не отделяше 2%, всички останали държави така излизаха малко с обяснението. Виждате ли, най-голямата икономика на отделя 2%, ние тук по-бедните искате от нас, нали, да харчим повече. Но, доктор Иванов, има и държави като Полша, например, страна, която показва много сериозна мотивация и някакси дори по отношение на отбраната се превръща в своеобразен лидер в Централна и Източна Европа. Има един план, Висла, така със сигурност знаете за него. Част от този план е засекретен, но той е свързан с модернизирането именно на военно-въздушните сили на Полша. Предвижда се закупуване на Patriot, предвижда се и закупуване на 32 броя F-35. Какво мотивира Полша в по-голяма степен, отколкото другите страни в този географски регион, според вас? Това отговор е една дума – Русия. Между другото, Полша е, нали, пример в последните години как бързо увеличи разходите за отбрана и предприе решителни стъпки за модернизация на своите въоръжени сили и нейното превъоръжаване, всъщност не дори модернизация, а превъоръжаването и, нали, с западни образци военна техника. Но преди 2014 година, въпреки, нали, че Полша и балтийските страни, които също са в тази група, между другото, заедно с Полша, въпреки, нали, че така традиционно сочиха Русия като заплаха за своята сигурност, дори те паднаха под 2% и се движаха около 1,5 някъде. Сега мисля, така, че балтийските страни са на 2014 бързо увеличиха военния си бюджет и достигнаха до 2%, но ако искате, нали, друг пример, който показва, че икономическата логика не е водещата, тъй като, нали, ние тук в нашата страна често опитваме, нали, така обичаме да извеждаме това на преден план, нямаме средства и така нататък. Аз мога да ви дам един друг пример. Страна, която винаги е харчила, дори след края на студената война, повече от 2% от брутния си вътрешен продукт, въпреки че така имаше момент, в който беше в катастрофално икономическо положение, и това е Гърция. Гърция, която на три пъти беше спасявана от фалит и оряза заплати, пенсии, социални разходи, от здравеопазване, от каквото се сетите, единственото нещо, от което не отряза, е от бюджета за отбрана. И то остана да се движи около и малко над 2% от брутния си вътрешен продукт. Нали, ако възприеме логиката, нали, че разходите за отбрана са право пропорционални на икономическото състояние, образно казано, Гърция въобще не трябваше да харчи каквото иде за отбрана. И тук е вече голямия въпрос, който, за съжаление, ние като общество не успяваме да решим и затова сме си виновни ние, не можем да обвиняваме политиците. И той е свързан с това, че всъщност нашето общество няма визия за това каква всъщност армия иска да има. Сравнявайки отново, нали, случая с Гърция, причината да не бъде отрязан бюджета за отбрана, да не бъде намален и това всъщност да няма и протести срещу това нещо, е, че гръцкото общество смята, че реално или не, тук, нали, няма да коментираме това, срещу Гърция има заплаха за нейната сигурност и от тази гледна точка за друго пари може да няма, за отбраната 2%, нали, трябва да бъдат намерени, за да се поддържат военните способности на страната и да я защитава срещу евентуална тази заплаха. Докато в нашето общество подобна подкрепа, за съжаление, не може да не бъде намерено. От една страна ние искаме да имаме голяма, хубава, добре въоръжена армия, но от друга страна, ако може някакси това да се случи без пари или с минимален бюджет, което, разбира се, е невъзможно. И това,
как да кажа, положение продължава вече повече от две десетилетия. Но, като ние не го изчистиме, който и политик да дойде, нали, да управлява тази страна, трудно ще може да формулира някаква дългосрочна визия за отбраната. Като така или иначе, като навлязахме в икономическата тема, доктор Иванов, свързан с отбраната, вие как виждате в близка или в средносрочна перспектива развитието на нашата отбранителна индустрия? Трябва ли да търсим възможности за възстановяване на някакви предприятия от нея, които сега не съществуват, но сме ги имали по-рано, или по-скоро в индустриалното сътрудничество с по-развити в военно отношение от нас страни, на това трябва да се залага? Определено на второто, тъй като технологиите направиха огромен скок. Даже началото на 21 век се говореше за така наречена революция, нали, във военното дело. Въвеждането на технологии, които не просто, нали, подобряваха и надграждаха предишните, а са абсолютно нови и различни. И от тази гледна точка опита самостоятелно да тръгнем да догонваме, нали, в тази посока е обречен на успех. Единственият шанс е всъщност да се инкорпорираме в европейската отбранителна индустрия. Членството ни в Европейския съюз и инициативите от последните 2-3 години в рамките на Европейския съюз в сферата на сигурността и отбраната дават прекрасна възможност за това, защото имаме вече постоянното секторирано сътрудничество на Европейския съюз, нали, така нареченото ПЕСКО, в което към момента има 34 проекта, ние сме заявили участие в 3. Европейския фонд за отбрана, който ще осигури с всички средства, които от 2021 година, когато влезне новия годишен бюджет на Европейския съюз, някъде около 5 милиарда годишно за разработване и изпитания в сферата на технологиите в сигурността и отбраната, като, разбира се, изискването, за да може да ползвате средства от този, от този фонд, е да се кооперирате, нали, с други държави, или по-скоро предприятията в съответните държави да се кооперират с подобни в други държави, съвместно да кандидатствате за финансиране. Така че пътя напред е именно в тази посока — интегрирането в европейската отбранителна индустрия, търсенето на възможности за участие в подобни проекти, тъй като инвестициите, които трябва да се направят, нали, за да се разработят тези върхови технологии, са изключително високи. Самостоятелно, както виждате, нито една страна вече не може да си позволи подобно нещо. България прави ли вече нещо? Предприема ли някакви стъпки? Търси ли партньори за това, за което вие говорите, за да може да има достъп до това финансиране? Сега трудно ми е да кажа, тъй като поне на публично ниво аз не виждам подобни действия. Българската отбранителна индустрия продължава всъщност да живее и да се възползва от наследството, което имаме, нали, от предишните десетилетия, включително бума, който имаше, нали, в продажбата на оръжие, нали, което нашата отбранителна индустрия реализира последните години, всъщност е с продажбата на неща, които произвеждаме от десетилетия, разбира се, модернизирани и подобрени, но така не че и продажбата им, нали, в различни конфликтни точки на света, които, така, за съжаление, през последните години не липсват. Но така и не, че това е, наследството над миналото и придържането към стандарти, които не са европейските и не са стандартите на НАТО. От тази гледна точка, с постепенното превъоръжаване на българската армия, ако, нали, трябва да се мисли в перспектива и къде ние можем да спечелим като икономика от това превъоръжаване, именно преориентирането на отбранителната индустрия към производството на въоръжение и техника, което е по натовски стандарти, което не само ще отговори на нуждите на нашата армия, но всъщност ще ни позволи да търсим ниши в рамките на НАТО и Европейския съюз, където да реализираме някаква продукция. Но пък ето вижте Турция. Според вас каква е логиката на това решение, което тя взе да придобие руските системи S-400? И според мен напълно съзнателно да се откаже от F-35, тъй като добре известно е, че ако Съединените щати бяха позволили на Турция при тези обстоятелства да се здобие с F-35, това би компрометирало проекта на Lockheed Martin. Сега аз не бих се съгласил, че Турция, доброволно на практика се е съгласила, нали, се отказва от F-35. Дори в момента турския президент Ердоган основателно или не вярва, че всъщност може да постигне лична договорка с президента Тръмп, да се разберат и, нали, този въпрос да бъде решен. И това, крепи турската политика. Отделен е въпросът, че Турция, нали, се поставя в това положение, тъй като според мен всичко тръгна в началото като опит за
така изнудване на Съединените американски щати те да им продадат въоръжение и техника, което Съединените американски щати по някакви причини отказваха. Разбира се, става въпрос за ракетите Patriot. И в някакъв опит, нали, да ги шантажира, нали, тогава президента Ердоган каза, че всъщност се обърне, нали, към другия възможен доставчик. Да. Нали? Между другото, само за информация на вашите зрители, първоначално сделка беше сключена с Китай. Но тя не се реализира поради различни причини, така че, да, нали, се отида на следващия вариант Русия. И колкото повече всъщност двете страни в някакъв смисъл се окопаваха около своите аргументи, толкова повече, нали, ревизирането на този ход, който президент Ердоган направи, особено, нали, обвързването на Турция по край Сирия с Русия и там някои интереси, които те съвместно имат, нали, направи нещата да изглеждат все по-непосилни за него, да направи обратния ход и се стигна до тази задуналица. Сега тук дори се появиха мнения, между другото, така малко до някъде конспиративни, че всъщност президент Ердоган купува S-400, тъй като няма недоверие, има така недоверие към своите собствени военновъздушни, да, сили. Тази теза и аз се четох в интернет. Нали, че всъщност тези ракети ще пазят, нали, самия президент, защото от евентуално нов така пуч, организиран срещу него. Ако това наистина е така, доктор Иванов, то би означавало, че на практика имаме първия случай в света, при който един авторитарен лидер си купува ракетна система, за да защитава самия него. Да, разбира се, това, нали, не можем да кажем дали този аргумент е валиден, доколко е валиден, но ето ви тук отново пример с геополитическата ориентация. Да. Виждате, купуването само на една оръжейна система от държава, която официално така обявила своята доктрина, нали, НАТО и съответно водещата, да, държава в НАТО за свой противник, ние, както виждате, води след себе си, да, до значителни политически и икономически последствия, защото, знаете, Турция не просто няма да получи F-35, но и ще бъде извадена, тъй като турската оръжейна индустрия, като една от страните, които участват в програмата от F-35, произвежда около 900 компонента за F-35 и всички тези, да, турски фирми ще бъдат извадени, ще бъдат заменени, така, от други доставчици. В последната минута от тази вечерния ни разговор, съвсем кратък коментар да направим и на очакването, че всъщност страните, които ще заменят Турция в проекта F-35, се очаква да бъдат Гърция и Румъния. Основната причина за това те да бъдат избрани, доктор Иванов, каква е? Може би това, че и двете страни са с над 2% от БВП за отбрана. И Полша, нали, всъщност, макар и ние го споменахме по-рано. Нали, да. Това всъщност е информация, която изтече, нали, че Съединените американски щати обсъждат възможността да предложат на тези страни F-35. Не е свързано толкова с бюджета за отбрана, разбира се, той има своето значение, но по-скоро е свързано именно с така политическото доверие, което Съединените американски щати така оказват на тези страни, тъй като на практика дават достъп на тези страни до върхови технологии. И т.е. те се така смятат, че тези страни са готови да защитат тези технологии от една страна, а от друга страна, че така ще бъдат способностите, които тези страни ще получат, ще служат в рамките на НАТО и на колективната отбрана и, разбира се, да, в частност това ще подпомогне до някъде Съединените американски щати и тяхната роля, която имат, нали, за защитата на европейския континент. Добре, мисля, че така съвсем спокойно можем да приключим тази вечершния ни разговор. Благодаря ви, че бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал и, разбира се, ще ви каним и занапред. Благодаря аз. Хубава вечер ви желая. Благодаря. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.